Здравейте хора, моите веднага за нами остават 3 минути до нещото. И защо хората закриват? Разрушете го! Разрушете го! Няма... Не трябва да го правят! Две минути остават! Хора, две минути! Освободете ракетата! Не! Паднах долу! Не, коле! Ревъвни ме! Ревъвни ме! Хора, хора, броени минути! Паднах долу! Запази! Попали! Паднах долу! Ей, ревъвни ме, човек! Че, отивам! Аз гледам тука лайва! Гледам лайва тука на телевизорчето! Ей, тук е долу! Ето ме! Ето ме! О, нека ме не бебе, нека ме не бебе! Благодаря ти, човек! Не бе! Не бе внимай! Хайде! Колена, не бе внимай! Не бе внимай! Момчета, по-тихо! Вие как влезахте там без да ви убият? Ами, защото сме на 50-50. Се качваме! Трябваше от тука. Ката се, намерих май стълбите. Да, намерих стълбите. Хайде. И аз. Да, ще дам. Аз сега пускам, Fortnite, сега пускам 50-50 играта и сега фърчекам ракетата. Абе, спокойно, тя ракетата ще си го направи, потъп ще прави. Ама... То вие където и да сте, тя пак... Айде, да пак има за тебе, за тебе. Имате броени секунди, броени секунди. А, не, не трябва, не трябва. Броени секунди. Броени секунди до изстрелване. Броени секунди до изстрелване. Аз ще я видя, аз са почвам. Ако искаш, пусни. Аре, бе. Той танцувай, танцувай, танцувай! О, не, зоната идва! Зоната идва! Не, аз се го стримвам! Аз прахни... Хайде, бързо, изстрелвай се! Колко време остана? Секунди! 22 секунди! Изстрелва се! Изстрелва се! О, къде отива? Къде отива? Хора, вижте ракета! Не, патък! Идете, бачи! Къде отиде? Какво стана? Какво се случи? Къде отиде ракетата? Бате всичките играчи гонят ракетата! И тук е така при нас! О, не! А, ракетата спря! Пада надолу! Звезда. О, не! О, ето я! Ето я! Тя пада на чудо, бе! Втилтет! Втилтет!
ти. Ти тут, папа? Ай, да ты, ты! Твой нов герой! Хора, твой нов герой! Хора, твой нов герой! А не твоя ракетка! Иха! Они умели попасть в герой! Момчета! Момчета! Момчета, тя удря! Момчета, тя удря всички места! Тя удря всички места! Его знак-то! Къде са лъзби? Не, момчета, а това, което става тук... Какво? Проби планетата! Проби планетата, хора! Това беше края на играта, не шегам се! Не, какво се случва? Хора, това... А, не бе, разруши градовете, които имаха метеорици. Които имаха такива дубки. А, не, ще отвори! Ще отвори планетата, гледам как се отваря нещо. Разтваря се нещо. Отваря се, да, разтваря се нещо, ме. Аз съм паднал на ракетата, аз съм на планината и го гледам. Някакъв Гранде Рамирес, Гранде Рамирес. Аз гледам, пусна, баги, аз ще да ти пусна, ама нямам интернет. Силен. Това ли беше, бе? Ебате, това чакахме един ден. Бас. Обаче, кифме как излитането беше някакво мега якото. Това спряваше да кацам върху ракетата, много исках да кацам върху ракетата. И хора, това беше така. Бате! Ох! Тя, че това не знае какво това е. Бате, това го имам записано на клипе сега. Аз също го имам записано. Бате, сега, какво ли е станало в тилтът? What? Не, разцепи планетата! В 5 явно... Това, което явно в 5 сезон ще са такова, смисъл... Явно в 5 сезон ще стане такова, ще отвори мапа. Ще влезе нещо през друга планета. Аз мисля, че се разби в тилтът. Ама, Оги, ние с теба сме прави, защото това разцепва целият мап в 5 сезон. Демек. Що това се отвори, ще пише преда. Човек, аз съм с буша и минавам точно... Абе, а, то отваря сигурно път към нова галактика, не знам нещо такова. Ама аз това искам да ви кажа, че... Да, аз това искам да ви кажа, че... Че това е пропукало планетата и от тук ще влезе нещо друго. През... От друга планета нещо, от друга галактиката. Търка носа той, бе. Ще ми вика в мой зимар, че ще да пада, да си гледа работата. Бате, това ми се стори, че удари тилата ти там зад и фатал фил. Да, аз мисля, че удари тилата. Ама аз видях, ама не, аз, не бе, не, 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 не бе, вие видяхте ли, че той изпусна към тилата си фатал нещо такова. Момчета,